възможност на всеки да им каже, ако има по нещо. И сега тук при мен е Джем, който ще им каже какво мисли. Искаш ли да видим как ще проверим дали се чува? Моля вашите бурни аплодисменти за Ахат! Аз сам си избрах тази съдба, вечната черна овца. Много емблематично, че започвам точно след тази песен. Здравейте, българи от всички поколения! Пред вас ще говори един гражданин, който винаги ще остане гражданин, който няма да прави политическа партия, който няма да влиза в политическа партия, но няма да яхне вълната, него няма да го яхнат, но смятам, че такива граждани са най-ценни. По воля или неволя станах популярен с едно свое изказване, в което просто отказах да бъда разделян на етническа основа. Да, аз съм Джеми Омеров и съм етнически турчин и се гордея с това. Няма да се цитирам какво казах. Не съм толкова самолюбен, но знаете ли каква всъщност беше моята цел? Знам, че тук на площада има много мои сънародници, които са готови да дадат много на България в своята сфера. И аз просто исках да ги мотивирам да не се страхуват, винаги да казват това, което мислят, защото нас наистина няма от какво да ни е страх. Бъдете свободни граждани. Дори няма да използвам активни граждани, защото гражданина сам по себе си трябва да бъде активен. И не забравяйте обаче, че всички тук, млади и стари, когато влезете в обществено-политическия живот, ако се самозабравите, както настоящата управляваща класа, има един Джем, има един Иван, който ви гледа и който е готов да излезе на площада.